Няма как да се установи дали лице с право да получи безплатен декодер е излъгало в декларацията, която попълва. От социално подпомагане, които предоставят списъците с правоимащите, нямат пълномощия да проверяват дали телевизорите на хората могат да хващат цифров сигнал, дали имат договор с кабелен оператор или пък са на сателит. Така на практика, ако отговарят на условията, хората си вземат безплатния декодер и без проблеми могат да го продадат. Вероятно има и такива случаи и в крайна сметка този план за декодерите и въобще за цифровата телевизия, дирекция социално подпомагане имат ангажмента само да предоставят ваучерите на целевите групи, пак каза, срещу представена лична карта и срещу представена лична карта да го получат. В Русенска област правоимащите са 5435. До 19 септември са раздадени едва 720 ваучера. Крайният срок за получаването им е 30 октомври.